Зелени и благословени от тази църква. В името на Исус Господи, ние ти отдаваме слава и ти благодарим за това, което ти ще направиш за тези твои синове и твои дъщери. В името на Исус, отдайте мощно, мощно, халелуя, ръкопляскане за царя на царете, за господаря на господарите, за шампиона на шампионите, за алфата и омегата, за Исус Спасителя. О да, това е за Тебе, Господи. Халелуя, халелуя, халелуя. Мога да заемете местата си. Халелуя, халелуя. Окей, ще бъда много бърз. Благодаря ти, Насе, благодаря ти, Божидаре. В Йоан 1 глава Божието Слово казва в 9 стих: истинската светлина, която осветява всеки човек, идваше и дойде на света. Божието Слово казва в 7 стих: Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, за да повярват всички чрез Него. Тук Божието Слово казва, че Йоан Кръстител дойде да свидетелства, да говори за светлината, за да може всички да повярват чрез Него. Йоан Кръстител не беше светлината, но дойде да свидетелства за светлината. В 4 стих Божието Слово казва: в Него беше животът и животът беше светлината на човеците. В Него беше животът и животът беше светлината на човеците. И 5 стих казва: и светлината свети в тъмнината, и тъмнината не може да я обхване или не може да я спре. Колкото да е тъмно в момента тук, или колкото да е тъмно навън, каквато и малка светлина да бъде запалена, тя ще се види. Колкото и да е тъмен и мрачен живота ти, позволи светлината, която е Исус, да дойде и да започне да свети. Да свети в твоя живот. Светлината, която е Исус, има силата да промени много неща в живота ти. Йоан 3 глава, в 19 стих казва така: и ето какво е осъждението. Светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да се открият делата му. Но който постъпва според истината, отива към светлината, за да станат явни делата му, понеже са извършени от Бога. Божието Слово казва, че светът не обича светлината. Йоан 8 глава казва, че светлината приема и най-големият грешник и го променя. В Йоан 8 глава много пъти сме чували за тази история, където фарисеите хванаха една блудница, една грешница, която беше хваната на местопрестъплението, и я взеха и я занесеха до краката на Исус. И казаха: тя трябва да бъде убита според закона. Тя трябва да бъде убита с камъни. И тогава Исус каза на всички тези хора, които бяха там: който от вас е безгрешен, нека пръв да хвърли камък. И тогава всички осъзнаха, че са грешни, и всички пуснаха камъните. И я хвърлиха пред нозете му. Той беше наведен долу на земята и пишеше нещо по земята. И тогава Исус се погледна в очите и каза:
И аз не те осъщам. Защото той беше единственият, който беше безгрешен там. И той ги казва, аз съм безгрешният, но и аз не те осъщам. И след тази случка, тя се изправя и той казва, иди си с мир и не се грешавай повече. И веднага след това, 11 стих казва, и тя отговори, никой Господи. Исус каза, и аз не те осъждам, иди си от сега нататък и не се грешавай вече. И след това Исус Христос се изправи и започва да проповядва на всички, които бяха там. И им каза, тогава Исус отново започва да им говори. И той им каза, аз съм светлината на света. Който ме следва, няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота. Колкото и да си в грях, колкото и да си в тъмнина, колкото и грешки да допускаш, Господ Исус Христос, както издигна тази блудница, Господ Исус Христос, както изпрати тази блудница, може да те изпрати и тебе в твоето бъдеще. Светлината приема и най-големият грешник. Светлината приема и най-големият грях. И когато този грешник реши да приеме тази светлина започва да го променя. Тази светлина започва да го освещава. Тази светлина започва да го прави свят. Чист, добър и истински човек. Когато ти позволиш светлината Исус да дойде в живота ти, ти ставаш като Него. Ако се събираш с милионери, ще станеш богат. Ако се събираш с доктори, ще започнеш да разбираш от докторски работи. Ако се събираш с монтьори, ще започнеш да си оправиш сам надкладките на колата, не да даваш по 200, 300, 500 евро, за да си ги смениш. С какъвто се събереш, такъв ставаш. И в добрия смисъл, и в лошия смисъл. И когато се събереш със светлината, няма как да бъдеш тъмнина. Когато влезеш в светлината, няма как да бъдеш тъмнина. Ти започваш да светиш. Божието Слово казва, вие сте град поставен на високо. Вие сте светлината на този свят. Вие сте сол, която трябва да соли. Божието Слово казва в Матей 4:16, народът, който седеше в тъмнина, видя голямата светлина. И на онези, които седяха в страната на мрачната сянка, и на тях изгря светлина. О, човече, искам да ти кажа, че светлината изгря и за теб. Светлината изгря, въпреки, че допреди, може би, един час си направил грях. Светлината изгря и за теб, дори да правиш грешки и грехове всеки ден. Светлината изгря и за тебе. Светлината изгрява и за добрите, и за злите. Исус Христос дойде на тази земя, за да изцели болните. Исус Христос дойде на тази земя, за да повдигне, за да спаси тези, които са погубени. И ако ти се чувстваш погубен, ако ти се чувстваш ударен, ако ти се чувстваш болен, ако ти се чувстваш грешен, искам да ти кажа, позволи на светлината да дойде в живота ти. Тя ще те промени. И като ти позволиш на тази светлина да те променя, ти ще започнеш да светиш. Но съжаление, когато започнеш да светиш, хората, които са в тъмнината, ще им блестиш много силно в очите. Когато някой е в тъмнина, в тъмна стая, и когато изведнъж му светнеш с един прожектор в очите, той казва, чакай, спри в очите ми да светиш. И когато ти започнеш да вървиш със светлината, когато ти започнеш да живееш със светлината, ти започваш да пречеш в очите на хората, които са в тъмнината. Започваш да блестиш толкова силно, че те да казват, чакай, дръпни се от тук. Започваш да ги дразниш с твоята светлина. Започваш да ги карат, да ги караш да се чувстват неприятно. Защо? Защото твоя живот става свят. Какво означава свят на еврейски? Свят на еврейски означава отделен.
или буквално различен. И когато ти започваш да ставаш свят, ти ставаш различен от този свят. Когато ти започваш да бъдеш свят и чист за Господа, ти започваш да бъдеш отделен и различен за тази земя и за хората, които живеят в този свят. И започват да виждат някаква разлика в тебе. Защото свят на еврейски означава различен. Виждате, че думата свят има две значения. Свят, в който живеем, и свят, ти ставаш чист, безгрешен, свят, какъвто е Бог. Или свет, може би, на старобългарски. Много неща прескачам, защото имам, може би, още само 10 минути. Но Божието Слово казва, който вярва на светлината, става син на светлината. Кажи, аз съм дете на светлината. Кажи, аз не съм повече дете на тъмнината. Божието Слово казва, докато имате светлината, вярвайте в светлината, за да станете синове и дъщери на светлината. Матей 5:14 казва, вие сте светлина на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. Ти християнино, колко ти да се опитваш да се криеш, че си християнин, ти светиш. Колко ти да се опиташ в работното си място да не казваш, че си християнин, ти светиш. Не можеш да укриеш град, който е поставен на високо. Аз съм от Шумен и ние имаме един паметник, който в Шумен, може би е един от символите на Шумен, и той вечерта свети много силно. И е на високо, на най-високото място в града. И този паметник се вижда от километри. Този град се вижда от километри. И там точно до него е стария град. И те са направили в момента така, че стария град да свети и паметника да свети. В Перник е по същия начин. Много други градове така. Градовете, които преди бяха на високо, те светиха. И не могат да се укрият. И когато ти светиш, ти не можеш да се скриеш. Ти си като град поставен на високо. Хората забелязват, че ти си различен. Хората забелязват, че ти наистина си различен. Затова не се опитвай да бъдеш тъмнина, когато си призван да бъдеш светлина. Не се опитвай да бъдеш дете на тъмнината, защото ти си призован да бъдеш дете на светлината. Щом си повярвал в Исус Христос, щом си го направил свой Господ и свой баща, ти си автоматично дете на светлината. Ти си се отрекал от това да бъдеш дете на тъмнината, дете на дявола. Ти ставаш дете на светлината. Дори в греховете си ти светиш. Дори докато взимаш наркотици и пиеш алкохол, ти светиш, защото си приел Исус Христос. И хората около тебе казват, абе, ти си като нас наркоман, ама светиш. Различен си, защото имаш Исус в себе си. Но до кога ще служиш на двама господари? Време е да позволиш да бъдеш само сол, която соли. Понеже Божието Слово казва, ако солта се обесолее, ще бъде изхвърлена и ще бъде стъпкана. Исус каза, вие сте светлината на този свят, вие сте град поставен на високо и сте сол на тази земя. Сол. Ти трябва да бъдеш сол. И най-вкусните гозби, най-вкусните гурмета и най-вкусните пържоли, чакай, че повечето са в пост, и най-вкусните гозби без сол са невкусни. Ти трябва да бъдеш като сол за хората. Какъвто и да им живота им, да кажат, ела тук, дай малко от себе си за мен. Дай ми съвет. Оправи гозбата ми, оправи живота ми. Хората да желаят да те търсят. И най-големите фитнес маняци, и най-големите диетолози ядат сол. Не могат без сол. Малко щипка си слагат, но пак си слагат навсякъде малко сол.
Защото храната със сол е различна. Така трябва и ти да бъдеш за някой. Всеки да те желае. Всеки да желае твоето присъствие. Всеки да желае твоите думи. Всеки да желае това, което излиза от тебе. Какво става с солта, която не соли? Изхвърляше. Затова ние сме сол. Също така солта в миналото е... Те са използвали сол, за да могат да запазят храната. Те са нямали хладилници, но са имали много сол. И са правили месата с сол, за да може това месо да издържи дълго време. Затова, ако ти си сол, ти ще издържиш на всяка една тъмна сила, която идва срещу живота ти. Ако ти си сол, ще издържиш на всяко едно изпитание и изкушение, което дявола изпраща в живота ти. И ако ти си сол, Библията ще се изпълни в живота ти, защото Божието Слово казва, вярата да опазим и пътя да извървим. Когато ти ставаш сол, когато ти ставаш светлина, ти няма как да сбъркаш. Нашият Господ е Богът на светлината, Той не е Богът на тъмнината. Затова ние се отричаме от тази тъмнина. Ще ходим в светлината, ще следваме светлината и ще живеем за Господа. Павел и Варава казва, че ни е заповядано да светим. В Деяния 13 глава се казва, защото така ни заповяда Господ, като каза, поставихте за светлина на народите, за да бъдеш за спасение до края на земята. Малахия 4:2 казва, че слънцето изгрява върху синовете на светлината, а на вас, които се боите от името ми, ще изгрее слънцето на правдата с изцеление в крилата си и ще излезете и ще се разиграете и ще танцувате като телета из обора. Когато ти си светлина, слънцето, което Исус започва да свети в живота ти и започваш да живееш от слава в слава, от победа в победа, от имане в имане, от успех в успех, от благословение в благословение, защото ти си дете на светлината и следваш светлината, каквато и тъмнина да има в тебе, ти се отричаш от нея. Затова кажи, аз съм дете на светлината. Божието Слово казва, че светлината носи правда, отваряне на очи, освобождаване на затворници. В Исаия 42 глава се казва, аз Господ те призовах в правда и като хванах ръката ти, ще те пазя и ще те поставя за завет на народа, за светлина на народите, за да отвориш очите на слепите и да извадиш затворниците от затвора и седящите в мрак от тъмнината. Когато ти си светлина, помагаш на всички тези хора. Ти помагаш на затворници, без да правиш нищо. Твоето присъствие освобождава хората. Твоето присъствие докосва душите на хората около тебе. Когато ти си светлина, правиш много повече дела от това да нахраниш всички бездомни и всички гладни на света. Бъди светлина през тази година, църква. Бъди светлина, приятелю. Бъди светлина, сине и дъще на Господа. Бъди светлина. Бъди светлина. Бъди светлина. Ефесяни 5 казва, тъй като някога бяхте в тъмнина, а сега сте светлина в Господа, живейте като чеда на светлината. Защото плодът на светлината се състои във всичко, което е добро, право и истинно. Опитвайте какво е благоугодно на Господа и не участвайте в безплодните и тъмни дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте, защото това, което с кришом вършат непокорните или децата на тъмнината, срамно е да се говори, а всичко, което се изобличава, става явно чрез светлината, понеже всяко нещо, което става явно, е осветено. Затова е казано, стани, ти, който спиш и възкръсни от мъртвите, и ще те осветли Христос. Христос ще ни освети. Но от нас се изисква само да станем. Само да станем. И нека наистина да станем, понеже трябва да приключваме, понеже немската църква вече е отзаде. Филипяни 2:14 казва, всичко вършете без ропот и съмнение, за да бъдете безукорни и чисти и непорочни.
Божии деца, според опък и развратен народ, посред който сияете като светила във вселената. Първо Солунци казва, защото вие всички сте синове на светлината, синове на деня, а не сме от нощта, нито тъмнината. Вие сте солта на земята, вие сте веделината на света. Последователите на Исус трябва да променят света. Както солта овкусява и запазва храната, така и ние ще бъдем светлина на този свят. Затвори очи, издигни ръце точно сега и кажи в името на Исус: аз днес изповядвам, каквото и да ми струва, от днес нататък аз ще бъда син на светлината. Аз ще бъда дете на светлината. Кажи: аз днес се отричам от всяка една тъмнина, която живее в мене. Кажи: ти тъмнина, напусни живота ми в името на Исус. Аз днес изповядвам, че съм дете на светлината и ще светя и никога няма да угасна. Колкото и да ми е трудно, колкото и тъмнината да ме търпа надолу, аз ще се изправя и ще позволя на моя Господ да влезе в мене и да ме осияе със слънцето на правдата. Кажи: слънце на правда, освети делата ми, освети греховете ми, освети всичко вътре в мене. Кажи: Господи Исусе, осияй ме с Твоето лице. Искам да светя, както лицето на Мойсей сияеше. Моля Те, Святи Дух, осияй ме и мене. Нека да светя, нека да бъда светлина. С моята малка вяра, с моята малка вяра, с моето малко християнство, нека да светя, нека да светя, точно сега. Искам всеки един да вземи телефона си, вземи телефона си, вземи всеки един телефона си, включете светлините си, точно сега. Включи светлината си. Ето, ти си тази малка светлина. Ти, като християнин, си тази малка светлина. Сам по себе си не можеш да осветиш нищо. Но когато всички се обединим, когато всички станем едно, когато ти станеш част от църква, когато ти станеш част от християнското семейство, когато ти станеш част от Господното семейство на тази земя, колкото и малка светлина да си, ти започваш да светиш. Ти започваш да променеш неща около себе си. Затова издигни тази малка светлина, която си. Колкото и малък да си, помни, ти светиш заради Господа. Колкото и малък да си, помни, ти светиш заради Господа. И Господ вижда твоята светлина и ще те направи да бъдеш град поставен на високо. Независимо от твоите грешки, независимо от твоите слабости, ти ще светиш заради Господа и ще дразниш очите на дявола денем и нощем. Свети за Господа и дразни очите на дявола, дразни очите на демоните. Кажи: аз съм светлина, аз съм дете на светлината, аз съм дете на правдата. Кажи: моя Бог е светлина, моя баща е светлина. И аз ще светя, аз ще светя, аз ще светя и никога няма да угасна. Кажи: в името на Исус, така ще бъде. Обърни се до човека до себе си, кажи: така ще бъде. Чуваш ли ме? Кажи му: чуваш ли ме? Ти ще светиш в най-голямата тъмнина, ти ще светиш. Кажи: ти си светлина. Отдайте слава на Господа. Алелуя, още малко, още малко. Хайде, хайде, хайде.
Алелуя! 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 Нека всеки, който е благословен от днешното слово, да изгаси светлиници за сега. На телефоните. Алелуя! Ако искаме наистина да светим, както каза словото, също така и нашия пастор, всичко започва от дома. Най-ярката светлина, която ние можем да изразим, е тази, която започва от дома. Нека да започнем наистина да светим в домовете си, в взаимоотношенията си, в семейството, съпруга, съпруг, деца, приятели, работа. Ако ми позволите набързо да споделя едно нещо, което ми се случи на мен. Моят колега, той е поляк, вие ги познавате тук в Германия. Имате ни специфични думи и така нататък. И споделих с моята съпруга. Той ми каза така. Работи от 7 години в тази фирма. И имал съм много колеги, но единствено когато работя с теб, усещам мир в сърцето си. Славата е за Господ. Да, Господи, всичко е за Тебе, Исус. Искам да кажа, че наистина, дори и вие да не осъзнавате, вие светите. Не съм говорил дори и за Бог. Просто го попитах дали е християнин. Той ми каза, че е католик. Имал е водно кръщение и така нататък. И той е добре в момента. В момента не използва много тези думи и така нататък. И искам да ви насърча наистина. Начинът ви на живот, това, което използва сърцето ви, това говори устата ви. По този начин вие наистина може да се светите за хората около вас. Господи, аз ти благодаря, татко, за това, което ние успяхме да съберем за този дом, Господи. Аз те моля за всеки един, който е дал, татко. Аз те моля да благословиш финансите му. Аз те моля, Господи, да ги промножиш, Господи, тези финанси с разбиране, Господи, защо ние даваме. Научи ни, Господи, наистина как да даваме от любов, не по задължение, Господи, защото любовта не ни ограничава, Господи. Тази любов, която ти ще ни научиш относно даването, Господи, тя е неограничена. Може дори да не бъде просто десята, Господи. Може да бъде и повече процента. Може да бъде и 20, 30, 50, за някои 100 дори, Господи. Аз ти благодаря, Господи, за днешното слово и те моля, Господи, да ни научиш как наистина да светим в мястото, в което се намираме, с думите, които изговаряме и с начина си на живот. Господи, благодариме ти, като те молиме да ни разпуснеш с Твоята слава, Господи. Аз те моля, Господи, за всеки един през тази седмица, където и да се намира, Господи, в работните места. Аз те моля Духът ти, Господи, да ни съпровожда и да ни говори. В името на Исус. Амин. Отдайте слава на Господа. Алелуя. Поздравете се, поздравете се. Покажете отново най-хубавата си усмивка. Започнете да светите. Алелуя!